Преслава! Аромат на мен, как ти стои, топлина от мен, как ти стои, любовта от мен, как ти стои, само погледни. Нацелуван от мен, как ти стои, и събуден от мен, как ти стои, погледни ме добре, вземаш ли ме? Твоя тип жена и размер на любовта, страшно ти стои, ще ме вземеш ли, кажи? Твоя тип жена и размер на любовта, всичко имаш си, сега и мене си вземи. Притеснен от мен, как ти стои, изморен от мен, как ти стои, любовта от мен, как ти стои, само погледни. Нацелуван от мен, как ти стои, и събуден от мен, как ти стои, погледни ме добре, вземаш ли ме? Дори не слушаш онази кукла с тебе, а се обръщаш 100 пъти към мен. И аз не слушам какво ми се говори, но двойки уж сме, ти с твоята, аз с моя. Защо така сме зле?